Българският морски квалификационен център получи като дарение оборудване за гасение на пожар в контейнери, както и комплекти противопожарно облекло, термокостюми, спасителни плотове и спасителни жилетки. Заместник-министърът на транспорта Анна Михнева-Натова каза преди демонстрацията на новата техника. При получаването от Български морски квалификационен център на това модерно оборудване, което ще повиши стандарта на практическото обучение на морски лица при гасене на пожари на кораби. Колегите ме увериха, че това оборудване е уникално и тепърва ще се внедрява и ще се използва по корабите. Ще се използва за гасене на пожари в контейнери. Оборудването е за практически обучение при гасене на пожар в контейнер. Оборудването може да се използва в пристанища. За първи път се демонстрира в България и на Балканския полуостров. За способностите на комплекта Хидропен разказа директорът на Българския морски квалификационен център Денчо Добре. Може с вода, може с пяна, може с въглероден диоксид, в зависимост от класа, който е в пожара. Уникалното му е, че не трябва човека да е до самия контейнер, да прави дупката ръчно и може да се ползва хидропена до четвъртия ред височина на контейнерите. Закача се, сега ще видите една въдица, пуска се водата, дръпва се и това се само контейнера. До сега гасението на контейнери или някой човек трябва да е лично там, или се охлажда отвън, дига температурата, палят се сините контейнери и се губят цели кораби.